Здравейте, колеги! В текущото видео ще разгледаме как да се настроим следващият тул в нашата кошничка с инструментите за разработка, или по-точно как да се настроим проект в App Harbor. Нека преди да започнем да се върнем отново на нашия проект в GitHub. Искам да дойда и да видя какви задачки са свършени, какви задачки са закачени. Тук като цяло от последния път разликата е, че съм добавил две нови задачки, добавя хитър Петър като колаборатор и съответно тук съм казал Seed Basic User with Role Owner. Де факто ще трябва да си създадем юзер с роля, една дума още преди като цяло да имаме някаква регистрация на юзери. Това в последната част. Имаме Approved да се конфигурира External DB Access, който ще ви покажа в следващите видеа. В момента искаме единственото нещо е да включим App Harbor като колаборатор и да си конфигурираме съответно проекта. За да съм сигурен, че всичко ми работи идеално, в Visual Studio ще искам да се стартирам проекта. Искам да направя една малка промяна, за да съм сигурен, че ако съм настроил правилно моята среда за разработка, в случая App Harbor, в момента в който деплойна нагоре, искам да ми се изведе съобщение и да знам, че всичко е OK. Съответно ще дойда на Views, Home, Index и тук просто ще добавя един стайл, който ще ми е може би так, т.е. извинете се, едно P, в което ще кажа Hello from App Harbor. Нека да видим какво сме направили. Това в момента ще ми удари една подсказка, че във всеки един момент, в който съм качил моето приложение в App Harbor, аз ще съм наясно, че са конфигурирани нещата както се пада. Момент само. Така. Чакаме, псуваме. Hello from App Harbor. За да си свършим работата както се пада, трябва да се върнем обратно в Visual Studio. Искам да си дойда на проекта. Искам да дойда на Settings. И съответно да си селектирам колаборатори. В случая тук естествено, че ще ми иска паролата. Въвеждания. Така. Отново. Добре. Отново. Стана. Тук Search by Username, Phone Name или Email адрес. Моя search е AppHub. Внимавайте, ще се ориентирате по дракончето, че това е съответно акаунта, който ви трябва. Add Collaborator. И в момента това е всичко, което се искаше от нас за добавяне на App Harbor като Collaborator. Ето го. Директно отмятам тази задачка и се връщам да конфигурирам проект. Съответно трябва да дойда в App Harbor, трябва да имате акаунт и съответно идвам на Your Applications. На Your Applications Create New Application. Моят application съответно ще се казва ITGeeks. Тук къде да се намеря сървъра няма особено голямо значение, но в случая да кажем Europe и създай нов. В момента виждате, че ми е създаден нов проект, но като цяло той не е конфигуриран да работи с GitHub. Това, което ми трябва е точно тази част, конфигурира GitHub да деплойва към App Harbor.
В случая кликам, изчаквам да ми се зареди страничката и от тук единственото нещо, което искам е името на моя проект, който съм създал в AppHarbor, да сочи към името на моя проект, на моят репозитори, т.е. в GitHub. Ето това е единственото нещо, което трябва да направя. Add бутончето и в момента, в който е направил Bridge, трябва да ми каже Successful. Това е добре. Сега в момента трябва да видим като цяло автоматично AppHarbor трябва да си вземе приложението от GitHub и да го деплойне. Нека да изчакаме мъничко. Your Applications, ITGeeks. Може би ще иска един push, за да се усети. Ние направихме тук една промяна. Hello from AppHarbor. Това, което искаме да дойда и да каметна нагоре. Included hello message for AppHarbor. Каметвам се нагоре, синквам се, pull, изчаквам го push да бутне нагоре, чакаме, писваме съответно и понеже не му вярвам, идвам директно в GitHub, ITGeeks, included hello message for AppHarbor. В момента, в който дойда тук, би трябвало да се отразят някакви промени. Ето ги. След рефреша, в момента AppHarbor или GitHub де-факто е деплойнало към AppHarbor. Ето ми commit message, който беше към AppHarbor съответно. Виждате, че това е автоматично, не се налага абсолютно никакви кодове и така нататък от моя страна. Това, което се изисква, е просто и да дойда да обера няколко бутончета и съм готов. Изключително много лесно е. Нека да видим какво се случва в този билд. В момента са изтеглени някакъв сорс, стартирани са ресторване на NuGet пакети, билда е минал успешно, няма никакви warning-и, почнала е някаква прекомпилация на старта и в момента, в който всичко е готово, би трябвало AppHarbor да ми изведе ето го съобщението. Може да идеш към твоята апликацийка. Нека да видим какво се е получило. Съответно тук има кеш в браузъра. Нека да отворя в друг браузър. И тук също да рефрешна няколко пъти. И може би ще трябва да изчакаме мъничко, за да рефрешне самия сървър и за да се появи съответно и нашия вебсайт. Виждате, че URL-а като цяло е itgeeks.appharbor.com. Това вече е моят проект и е достъпен навсякъде по света. Нека да пробваме. Добре, ще се върнем след мъничко. Нека да видим какво се изисква още от нас в AppHarbor. Т.е. извинявам се в GitHub. На Project, Initial Project, в Progress, Configure AppHarbor Project. Аз за себе съм сигурен, че съм готов, но докато не видя като цяло показано вебсайт, че тук нали, няма да се успокоя. Нека да рефрешна още малко. Или пък може би в друг браузър. Просто иска малко време, за да подпалят нещата като хората. Мисля, че сега вече захапа. Би трябвало да си видим началната страница. Аре, захапа, да, това че зарежда
Говоря добре. Надяваме се. В същото време, докато заредят нещата, аз ще се поставя още една задачка. Добавя хитър Петър като колаборатор и съответно да аплодна някакви имиджи към проекта. Това, което ще направя сега веднага, е да добавя хитър Петър като колаборатор. Нека да видим нещо дали не се е случило тук. Няма никой. Пак. Ако дойда на моя application, статуса му е active. Build successfully deployed. Значи всичко е окей. Въпрос на време, нали, да ми се покаже. Ето го. Да ми се покаже и homepage. Ето ми го URL адреса. Това вече е достъпно по целия свят. Видяхте, че става просто с едно штракване на пръсти, не е чак толкова сложно. Нали, и е напълно безплатно. Създаване и хостване на .NET-ска апликацийка и хостване в мрежата. Изключително много е удобно. Просто е перфектно. Тия двата това GitHub и AppHarbor правят невероятни неща, когато са настроени да работят заедно. Нека да се върна на добавянето на хитър Петър като колаборатор. Как ставаше номера? Settings, Collaborators и тук вече търсите по username, full name или email адрес. Нека да се върна, просто че не ми се пише. Да си копирам аз този хитър Петър. Аз до сега щях да го напиша като цяло. Нека да дойда на Settings, колаборатори, хитър Петър, ето го, добавя като колаборатор. И това е всичко, което се искаше в момента от мен в това видео. Мисля, че сме окей с това нещо. В следващото видео ще ви покажа как да се конфигурираме следващата част, която е External SQL Server Provider. Съответно ще се опитаме, но не, може би нека да си остане момента, в който ще конфигурираме External DB Access и в следващите видеа ще решим какво точно ще правим. Желая ви всичко най-хубаво за сега.